Ало? Как е най-известния, бе? Кой е на телефона първото, което е? Киро Врека. Охо, бат Киро, на лайв съм и в момента звъня на рецепцията, защото пак съм изтървал закуската за 4 минути. Аз ще ги оправя за 4 минути, цял ден ще ги плюя. Да. Какво правиш, бе, сега? Нищо, на лайв съм, станах. На лайв си? Не, на лайв съм в TikTok, ама съм ги заглушил и ги оставам. Ти не го мисли. Ей, сега ставам и нищо е, до сега звънях на адвоката, който дойде, вземи 300 евро и пети ден вече той телефон не вдига. Той с полицайци, той се е отказал да ми адвокат сигурно и не вдига телефона. Ще го побъркам, до 20 минути ще му обявя телефона, адреса, кантората и муцуната му ще я направя на-известна муцуна в интернет. Това топе. Моя адвокат, Разташки ли? Охо, ще го побъркам. Ще го побъркам, разташки. Еми, да, сега, да. Да. Не, сега знаеш, че съм бил с вас, но от разстояние инкогнито. Аз ти бях звъннал. Да. Като прекарах тази как бай Киро ще обадя и аз ще не казвам сега, защото пак сега тъпо, даже ето заплит се обаждам. Да. Ще ползвам някои от твоите неща там, деца. Полза е, слушай, аз съм ги оставил отключени с топ качество, за да може да се миксират и да се сейфат, разбираш? Да. Абе, вече се съмнявам да не знаят, защото не знам. Да. Въпросът е, разговора се чуваме двамата, не знаеш ли си на лайф, не слушалка си. Може си говориш, което си искаш. Да. Въпросът е, че аз реших, че да приема съдбата си и да се върна и да ме поясна. Този, че много иска да ме разкара. И сега се обади. Слушай, сега се обади.